видим тук номера на билети, така че ще трябва да си пазите обаче входните билетчета. На вашия гръб на билетчето се намира номера, т.е. ако сте си ги хвърлили, лошо. Ако не сте си ги хвърлили, добре, защото може да се положите абсолютно безплатно на този страхотен Nissan GT-R, предоставена от AutoState в левия коридор. Станимир Димов, в десния Кирил Кирков, два автомобила с марка Honda Civic. Победата е за Кирил Кирков, Honda Civic в десния състезателен.